Благодаря, хора, че стигнахме 10 абоната. Продължайте да се абонирате за канала и Скамбанкто, да получавате известия за когато качвам клипове и видеа. Така че искам да ви питам много леко нещо. Искате ли да играете с мене на Супер Беар? Това е една игра, Супер Беар да ме спонсорират. Такова. Искам да питам, ако имате Viber, WhatsApp, Messenger, напишете ми или номера и ми звънете по някое време. На мене всеки път не ми е без звук, на звук ми. Звънете ми, ще се разберем, ще се имаме по Viber, Messenger, WhatsApp и ще може да играем Супер Беар, ако сте свободни. Може да играете, да ме спонсорират Супер Беар. И това е от мене. Чао! Ще сложа горе номера ми да се свържем.